Dolje. Dolje. Da šutiram li? Aj, šutir. Bravo, golman! Ima publika! Oj, da snimiš publikата. Каква публика има? Сега идат. Neko krava ide. Идат карти, ой да наплатиш карти. 50 dinara от гърло. Оди. A ako nemat grlo, može li u drugo? Може. Gdje si Dule? Тук съм до тебе. Ajde. Jebate Duljto. Ти като шифекове и свирачи футболер? Само он беше баскетърист. На видите ти да си глава. Да не и Дарко, иде. Не опише брой. Vaša li? Наша е. Ajde što me vaša. О! Mamo, ništo! 426-261. Да не и он да му се изпразни телефона. Браво, публика! Вече сними публика! Публика, аплауз! To je malo. Među nojste! Оди! Я съм тука, хайде! Кажи. Хайде! Я на чалък ли натист? Що? Više ovoga trebaju. Е?